да рисуваш, Милян. Аз вече съм... Добре, айде един квадрат да ти е по-лесно, не съм го начертала. Рая? И колко сантиметра има този квадрат? Ами... Може да вземеш линия, сега ще ти дам задръж. То има 4. Чакай. Бува, ги затваряй, де. Извинявай. Аз се осветих тогава. Не. Какво става, Рая? Рая, добре ли си? Не, пак високо, не е си. Така. Значи, Мими, тази къщичка, Готов съм. покрив. Готов съм. Правоъгълник, триъгълник или квадрат? Или правоъгълник. Ето, то съм супер. А от тази черта то Готов. Рая, Емилян е готов? Знам това, благодаря ти за съзнанието. Друг ден. Оле, майко, за малко. Сега, който иска да излиза буба, излиза на дъската. Добре ли аз да напиша една таблица? Има тук Квадратното си. Дай това. На кой това? Тук беше паднал. Тук го остави, не знам на кой. Идвам. Буба. Сега, искам да ти изпитам малко за таблицата. Ние сме учили таблицата, Рая. 5 по 5 е равно на колко? Направо на 5 места имаш по 5. Криси не го Може ли? Емилян, ти защо бърш? Кристиан, ти защо бърш? Може ли? Да. Забравям. Буба, 2. Бе по 9. 5 по 5 е 20. Леле, 25. А 5 плюс 5 колко е, бе, Буба? 30. 10. 10. 5 плюс 5 е 30. Не е ли 10? Обърших се 10 каза. 5 по 5 е равно на 10. 5 по 5. 5 плюс 5. Казах 10. Сега имаш, Буба, сега 6 ябълки. И с 7 Нищо не виждам. По-добре на девета дъска. имаш 6 ябълки. Аз ще се записвам. Решете 6-та задача. Каква е шестата? Напишете от учебника 6 ябълки. 6 Имаме 6 ябълки, но вие си напишете само 6 ябълки. И следващо? И напишете с... Ако може да ми пипаш тетрадка. Рая, Да. Емилян, само ми затваря тетрадка. Не ги затварям, точно без да слагам. Престанете! Частите. Имате 6 ябълки. И с... И с 7. И с 7 Ябълки. повече... 7. 7? Какво 7? Повече... Извинете, ама какво 7? Значи имате 6 ябълки. 7. И с 7 напишете в тетрадката. 7. Повече вишни. Повече виж. А мен ли изпитвате? Не, може да си сядаш на място. Добре, благодаря, госпожа. Така. И тук ни питат. И плюс 5 ябълки. И Плюс. плюс. Написано
Плюс. Плюс. Браво. Плюс. Не се яде в час. Просто ме заболял криво. И сега с това и да почваш. Значи,